Дорогие товарищи, започваме днешния излет отново с една разходка от тук километър и половина на същото място като миналата седмица. Температура на въздуха 10-12 градуса отново. Температура на водата също горе-долу толкова трябва да е. В момента е прилив, очакваме доста активност на рибите, но да видим. Наоколо е пълно с дивеч и материал за муховръст най-вече. Ветреца е малко повече от миналата седмица, около 6 метра в секунда. За целта на риболова ще използваме потъваща глава. А примамката е скаритка в нежен есенен цвят. По-късно през деня ще опитаме и няколко либерални цвята. За сега това е Houston Out. И така, драги зрители и радиослушатели, риболова за днес приключи. Резултата е две малки рибки, които успех да снимам, и още две писи, които не можах да снимам. Валяме и дъжд. Още взето всичко е перфектно. Чао за сега!